Потърси го. Хей, времето изтече, бабо! Чао, бабо! Ще се видим после! Чао, милички! Ей, бабо! Познай! Спечелих наградата за наука. О, не сега, Майя. Дори не погледна. Та-да! Виж, бабо, аз съм ти. Да, ще ти приготвя закуска след минутка. Какво? Ей, бабо! Виж какво умея. Казах, че идвам след 5 минутки. Да, преди 2 часа. Виж какво открихме, бабо. Може ли да го задържим? Не, прекарвате твърде много време пред тези екрани. Изключете ги веднага. Добре. Само ако и ти го изключиш. А днес с вас ще говорим за това, кога много е твърде много. Ти си, Джак. Какво? О, да. Ако някой прекарва твърде много време пред екрана, това ще накара другите да се чувстват игнорирани. Ти си сега, Майя. И може да пропуснете истинския живот. Интернет е страхотен, но и утре ще бъде там. Хубаво е да решите колко време е добре да стоите пред екраните у дома. Ако не знаете, попитайте възрастен. Бъдете умни. Изключете. Бъдете добри.